Здравейте, приятели! Днес правим мекици. Това е Денис. Това е Ели. И баба ни. Хайде да действаме. Аз мога сама. На Денис, готово. Що липката? Хайде, прави, Денис. И дали. Много станаха ръцете на ми. Баба, не искам пръшно в ръцете. Много липка станаха. Не обърни. Така. Айде сега от другата страна. Малко брашънце отдолу. Така. Да не лепне. Вие после и на мен дай. Така. Нека да съберем брашно. Така. Така. Сега ще режем. Аз. Така. Така. Денис, сега ще режи. Сега се Тя е ли зачоша. още малко тънко или добре? Дай още малко. Аз сега правя. Ай, баба. Готово. Сега ще режем. Айде. Направи си формички. Айде, както искаш, направи си формички. Ама натисни хубаво. Да може да отрежи. Дай, ето и да. Ето, виж, Денис. Готово. Браво! Отдели си формичките. Вау! Нашите мекички са почти готови. Сега чакат да влезнат в олио. Слагаме малко брашънце. Така. Сега давай. Хайде. Така. Давай, смело. Я обърни. Там нямаше брашно за това. Да, нямаше брашно. Я Чакай, при обърни. еливката има повече брашно. Така. Аз имам по-малко. Имаш повече брашно. Повече брашно не трябва. Браво! Айде сега да режем с чашката. Сега Айде, Ели, дай сега на Ели. Заповядай. Айде, Ели. аз още не съм готова. Аз спа още един. Да видим, кръгчето не е готово. Браво, Денис. Ей! Малко! Малка мекица. Сега малка мекица. Да.